Мощ, улици, квартали, курви, много, всички сме ебали. Драми, схеми, гангстери, педали. На моята улица колко са живяли? А сега мога ли да ти задам въпрос? Ако беше тук, щеше ли да бъдеш лош? Щеше ли да правиш от курвите, мадами? Толкова издухан да живееш, кака Ани? Виж сега, това въобще не е проблем. Само взимам кинтите и толкова от мен. Защото днес сме има, а утре не. Ако имаш телефона ми, нещата са добре. Добре познавам психиката на човека. Това, което аз предлагам, за всеки я отеха. За това името ми не е шматка. Не ме познаваш, поредната загадка. Начинът, по който ме гледаш, това е проблем. Начинът, по който позираш, не е за мен. Ако беше толкова лесно, защо да съм към мен? Нямаше да се налага да живее ден за ден. Начинът, по който ме гледаш, това е проблем. Начинът, по който позираш, не е за мен. Ако беше толкова лесно, защо да съм към мен? Нямаше да се налага да живее ден за ден. Никак лошо, само трябва да си местен и да играеш точно. Но играта не е лесна, а играча много. Всеки ден е важен и не идва на готово. Нали се сеш? Събуждам се, когато лягаш, не е проблем. Светлините на гърда, момче, са изгрева за мен. Идвам от район и там всеки е гамен. Аз съм точен човек, но не искаш да си мен. А такива като тебе мисля, че е много яко да бръмчиш с курви и на схеми. Е така на сляпо, добре, но виждам олетните карачки. Момчетата ги движат и правят тости пачки. Зелен чук, кафяв или лава, ако това не те устроява, ще спредем някаква спав. Събуждаш се, когато лягам, не е проблем. Спя с отворени очи и чакам своя ден. Начинът, по който ме гледаш, това е проблем. Начинът, по който позираш, не е за мен. Ако беше толкова лесно, защо да съм към мен? Нямаше да се налага да живее ден за ден. Начинът, по който ме гледаш, това е проблем. Начинът, по който позираш, не е за мен. Ако беше толкова лесно, защо да съм към мен? Нямаше да се налага да живее ден за ден. Грейви, това ли е човека, който няма нищо общо с тъпите ментета? Грейви, това ли е човека, който няма нищо общо с тъпите ментета? Грейви, това ли е човека, който няма нищо общо с тъпите ментета? Грейви, това ли е човека, който няма нищо общо с тъпите ментета? Начинът, по който ме гледаш, това е проблем. Начинът, по който позираш, не е за мен. Ако беше толкова лесно, защо да съм към мен? Нямаше да се налага да живее ден за ден. Начинът, по който ме гледаш, това е проблем. Начинът, по който позираш, не е за мен. Ако беше толкова лесно, защо да съм към мен? Нямаше да се налага да живее ден за ден. Ден за ден, ден за ден, ден за ден, живея ден за ден, ден за ден.